Изминаха 20 години от деня, в който инженер Радка Стаменова, като жена и майка, успя да превърне работния си делник в истински празник, с решението да създаде училище Меридиан 22. Защото знаеше и вярваше, че доброто образование е условие за успешното бъдеще на всяко дете. Някога, в приказния свят на най-ранното детство, когато бяхме мънички и училището ни беше мъничко, когато бяхме плахи и училището ни правеше първите стъпки, ние вярвахме и се надявахме, падахме и ставахме. Беше ни трудно и горещо се радвахме. Вървяхме по своята пътека, която ни водеше напред и нагоре, за да погледнем сега с умиление и гордост, да си спомним с радост и малко тъга за времето, което няма да се върне. Малките момичета и момчета от тези мили спомени в старата сграда, която наричахме с любов Розовата къща, станаха гимназисти в своите тъмно-сини униформи, завършиха университети, а сега се изявяват като добри специалисти в България и по света. Училището има нов дом. Пожелавам на всички успех в новата сграда. Тук е нашата малка, но побрала целия свят лаборатория на знанието. Тук се учим да бъдем потребни на другите и да правим добро на хората. Благодарение на усилията на преподавателите, техния професионализъм и добрина, битовите условия, които собствената сграда предлага, учениците получават пълноценна подготовка. В уютните класни стаи и модерно оборудваните кабинети знанията стават бързо достъпни. От компютърната зала, благодарение на интернет, светът е близък и познаваем. Училищният стол предлага топла, разнообразна и здравословна храна. Но всички знаем, че най-хубавото в училищния делник са междучасията и времето прекарано в игри на двора. И за малки, и за големи има игри на открито и в физкултурните салони. Но истинско удоволствие са репетициите по модерни танци. Училище Меридиан 22 е известно с постиженията си в областта на спорта. Учениците с удоволствие участват в състезанията по футбол, баскетбол, тенис на маса, шах, ски и лека атлетика. Спортният дух, добрата физическа подготовка и желанието да спечелиш борбата със съперника, за да изведеш своето училище напред, са причина броят на купите и наградите всяка година да расте. Радостта от спечелените награди на национални и международни конкурси е подготвена в класните стаи, над учебниците. Само сериозните усилия са гаранция за щастливите мигове на победата. А когато трудът е и забавление, когато е песен, танц или театрално представление, той не само не тежи, а е истински празник. Така с творчески празник започва всяка седмица в Асембли. Дните в училище Меридиан 22 са пъстри и многолики като живота. Всички знаем, че училището е умален модел на света и затова в него трябва да има от всичко, за да бъдат готови днешните ученици за предизвикателствата на утрешния ден. Уменията се раждат и усъвършенстват само в практиката. Неповторимо е усещането на създаването, на сътворяването и затова най-любими са заниманията в клубовете по интереси, кулинарни вълшебства, арт-ателие, студио по модерни танци и много други различни извънучебни форми. Дори и малките ученици от подготвителния клас вече оставят диря след себе си, като оформят градинки и съдят цветя и декоративни храсти. Учат и създават, но най-вече се учат да създават. Много са учениците от училище Меридиан 22, които вече от 20 години преминават през уютните и постоянно обновявани класни стаи. В духа на интерактивното обучение и на постоянната връзка между теорията и практиката са часовете по история в Националния исторически музей. Събитията от древното минало оживяват и се превръщат в запомнящо се преживяване, а уроците се усвояват по-лесно. На Хелоуин редовно организираме конкурси за украса на класни стаи, а учениците показват уменията и оригиналното си мислене в костюмите и маските за празника. Черноморското крайбрежие предлага прекрасни условия за организиране на синьо училище, където учениците учат, спортуват,
Забавляват се и се веселят. Не се забравя посрещането на морския владетел Нептун, неговото кръщение и настроението край лагерния огън. Не можеш да обикнеш родината без да я познаваш. Затова екскурзиите до природни забележителности, значими географски и културни обекти са любимо занимание. От приветливия Дряновски манастир до пещерата Бачо Киро, от етера до дома на хумора и сатирата в Габрово, по стъпките на старите майстори и великите българи, крачим и ние, откривайки и преоткривайки родината. По любезната покана на госпожа Мария Йонова, кмет на село Гостилица, посетихме Дряновския край. За първи път влязохме в истинска животновъдна ферма. Организирахме благотворителна акция за дом за деца без родителска грижа. Разказахме за себе си и станахме приятели. В училище с английски език не може без обучение в Великобритания. Първата група български деца бе приета едва 7 годишни в училище Бартън, Кембридж. Децата със своите преподаватели участваха в заниманията на английските ученици. Със своя авторитет, образователни традиции и 100-годишна история, училище Сейнт Фейт привлича българските ученици. Наши възпитаници показаха на английските домакини фееричната стихия на българските народни танци. Колежът Сент Ендрюс е създаден през 1976 година като първия независим частен колеж в Кембридж, който е един от най-красивите и световно известни университетски центрове. Традиционно е и сътрудничеството ни с Бърнадистън Хол. Не е грешно, че там харесахме и си донесохме идеята за асембли. Онова откриване на учебната седмица, когато се събираме, за да споделим постигнатото и да си поуправим кривиците, миговете на самооценка и себеоглеждане. Спортните занимания в Бърнадистън Хол са добре застъпени. Навсякъде българите бяха на ниво и побеждаваха. Павел спечели турнир по шах на 3 дъски едновременно. Настигнахме и алпинистите, а изкачването по стената е добре да опитате сами. И ще разберете колко силно е усещането. Бърнадистън Хол бяха наши гости и пяха заедно с българските деца от диригентството на директора си господин Кейт Болтър. Съчетахме обучението по английски език в Ашли Скул, Лондон, с заниманията по танци в колежа Маргарет Хауърд и спечелихме англичаните с огнените балкански ритми. Всички групи, които посещават Великобритания, имат и екскурзии за опознаване на страната, нейния бит и култура. Трайни са впечатленията на отворените и по-детски щедри души. Задълго остават ярките спомени от силните преживявания, топлината от новите приятелства, усещането, че даряваш и си дарен. Няма група, която да не обича парковете за забавление, където учениците малко се страхуват и много се веселят. В програмата за обучение по английски език предлагаме и обучение в Съединените американски щати. Успешно е сътрудничеството ни от години с училищата LSI, които имат центрове за обучение на деца и възрастни по цял свят. Пътуването през океана е преживяване. Бяхме обхванати от неповторимо вълнение, породено от срещата с нов, непознат и малко необичаен за представите ни свят. Впечатлението от видяното и преживяното отвъд океана провокира творчески импулс у нашите гимназисти, който в последствие намери израз в техните чудесни пътеписи и есета. Then I go and spoil it all by saying something stupid like I love. От създаване на училището през 1993 година ние учим нашите деца да имат добри сърца. Успешен бе концертът "Децата в защита на българската култура". Танците на нашите ученици, подготвени от преподаватели от колежа Маргарет Хауърд, както и съвместните изпълнения с известни български певци, впечатлиха публиката,
а събраните средства дарихме на дейците на културата. Повод за празник е откриването и закриването на учебната година. Посрещането на Коледа, пролетта и началото и края на лятото, защото усещането за празници се носи в сърцето и душата на всеки човек. А детската душа е весела, цветна, обагрена е с неподражаема пъстрота. Казват, че истинските откриватели са най-смелите мечтатели, че трябва силно да вярват, за да се превърне мечтаното в реалност, че дързостта е смелият полет на фантазията, силата, която е извела човечеството от мрака на невежеството. Изкуство е да се мечтае красиво. На това могат да учат само добротата, щедрото сърце и любовта. В училище Меридиан 22 отвори врати и детска градина. Най-малките ни приятели носят най-силното и най-горещо желание да се съизмерват с големите, да се равняват по най-добрите. Усилията им са трогателни и дават обещания и надежди за истински висок и дързък полет, защото важно е да се стремим към най-високото, да търсим съвършенството. Децата от училище Меридиан 22 с ентусиазъм участват в заниманията на Urban Dance Studio, ръководено от госпожица Боряна Стаменова. Техните изпълнения на концертите на училището се посрещат възторжено от публиката. Всички наши концерти, коледни и пролетни, са винаги с благотворителна цел. В тях участват ученици от основното училище, от гимназията и от детската градина. Няма тържество без народни танци, носители на национални традиции и създатели на ново настроение. Ние не забравяме и за децата в нужда. Училище Меридиан 22 има интеракт клуб, учреден от Rotary Club Sophia International. Ръководството на училище Меридиан 22 дава стипендия и поема издръжката на ученици от домове за деца, лишени от родителски грижи. Когато човек дарява от сърце, е дарен да бъде сред достойните българи. Основаната от госпожа Радка Стаменова през 1998 година частна английска гимназия Меридиан 22 е извела 10 випуска възпитаници и днес отбелязва своята 15 годишнина. Най-значителната стъпка в своето развитие частна гимназия Меридиан 22 направи с пълноправното си членство в организацията Международен бакалавриат, към която се присъедини през юни 2009 година. Името на гимназия Меридиан 22 е синоним за високо качество на обучението, а най-голямото богатство на гимназията са нейните учители – амбициозни, мотивирани и отдадени на работата си. Те са утвърдени специалисти, учени от престижни университети и Българската академия на науките, преподаватели с специализации в чужбина, IB учители с международна квалификация, IB екзаменатори. Гимназията познава само един стандарт за обучението – най-висок и световно измерим, потвърждение на което е реализацията на нейните възпитаници в най-престижните световни и български университети. Ценностите, които гимназията изгражда у своите ученици, са умение за състрадателност към по-слабите и социално ощетените. Желание със собствен труд, талант и съпричастие да се дарява човешка близост, радост, подкрепа. Осъществихме контакти и едно ново хубаво партньорство с Wildwood School, училище от Лос-Анджелис, Холивуд. Посрещнахме американските си гости по стара българска традиция с хляб и сол, разходихме ги до село Гостилица, където опитаха българска баница, качиха се на писани каруци, поедисваха яйца
проведохме съвместна благотворителност в домове за сираци и възрастни хора. Ние също бяхме на гости в Холивуд. Разгледахме Лас Вегас, Гранд Каньон. Порадвахме се на автентичния индиански танци. Снимахме се в Universal Studio. 15 септември е един от най-хубавите дни. Празник на младостта и надеждата, на новото начало и вярата в доброто. Истинският символ на този ден са сияйните и развълнувани погледи, възторжените и питащите очички на най-малките и най-чаровните ученици, на първокласниците. Много грижи имам аз сега, да си първокласник, то не е шега. По същата стара традиция 24 май е посветен на зрелостниците. За абитуриентите този ден е и последен, и първи. Напускайки училищния двор, всички те навлизат в големия живот. На раздяла желаем животът, който ви очаква, да бъде прекрасно приключение, да ви въвлича в своя кръговрат и да направи пъстър и весел вашия свят. Нека всичко да прилича на дъга, да има и веселие и радост, да се усмихвате дори в тъга. И ако във вашето прекрасно житейско приключение потърсите опора и увереност, посегнете към детския спомен, към неповторимия свят на времето, през което бяхме заедно. Боряна, момиченцето с глобуса, символ на Меридиан 22, стана абитуриентка и завърши университет. Вече 20 години училище Меридиан 22 посреща първокласници и изпраща абитуриенти. А сега на 20 годишнината на училището, нека благодарим на всички бивши и настоящи учители, бившите директори, госпожа Евгения Антонова, господин Илия Карайлиев, настоящата директорка госпожа Анета Пернишка, която вече 18 години ръководи успешно основното училище и заслужено получи наградата Будител на годината за 2010 година. Госпожа Даниела Куманова, директор на английската гимназия. Госпожа Радка Стаменова, основател на училище Меридиан 22, удостоена с титлата Достойни българи за 2007 година за своята обществена и благотворителна дейност. Наградена с Националния приз човешки ресурси за 2009 година, удостоена с награда Златна книга и Златен печат за европейски мениджър в образованието и за принос в развитието на българското образование. Да й пожелаем с подкрепата на нейните дъщери и партньори, госпожа Иляна Стефанова и госпожица Боряна Стаменова, да осъществят мечтата си – нова сграда за училище Меридиан 22. Нека пожелаем успех в живота на всички бивши и настоящи ученици на училище Меридиан 22. В празнични дни, в ден, когато честваме 20 годишнината на училище Меридиан 22, си спомняме старозаветната българска повеля, която гласи: на добър час и за много ялета!